Аз мисля, че почва да малко. Благодаря ви сте, колеги. Разумът трябва да наделее. Нормално е да има диалог между институциите. Внимателно изслушахме становището и позицията на министърът на финансите. Убеден съм, че темата е отворена. Предстоят още срещи, в които да може да дискутираме всяка една конкретна, вече в конкретика всичко, което е необходимо да бъде направено. Днес от 2:30 ще имаме среща и с представители на Висшия съдебен съвет. Категорично съм на становище, че реформата, свързана с конституционните промени, закон за съдебната власт, трябва да продължи. Не бива да се измества фокуса. Категоричен съм в това отношение, но възнаграждението на колегите е достатъчно важен въпрос. Нека да спомена и още нещо. Един магистрат, който получава възнаграждение 1600-1800 лева, нали, дай Боже да съди някой, който кара автомобил, струващ на цената на 3-годишната му заплата, взета заедно. Така че тук въпросите, които поставяме, са свързани и с независимостта и сигурността на всеки един магистрат, който си върши съвестно работа. Да, но премиера каза, че те взимат повече от него и това не е нормално. А той управлява бюджет за 20 милиарда с 4 хиляди лева заплата. Ето защо сега темата за съдебната власт и нейния бюджет е достатъчно важен, за да се постави на масата и с разумни аргументи да се постигне наистина оптимално възможното в рамките на... Чия е вината да се стигне до тук? На ВСС ли е според вас? Трудно ми е да говоря за вини като наказателен съдия. Смятам, че пътят е с воденето на диалог. Нека да кажа и още нещо. Писмото на министър Горанов беше предхождано и от среща с министър Горанов. Тоест, когато се загуби диалогът между институциите, очевидно в този момент отлита и разумът. Чух при това 52, сега чувам 70 милиона. Ето защо трябва да говорим и с малко повече конкретника в следващите срещи. Вратата е отворена за диалог и за разговор. Обаче до кога? Защото ако тези ноябристи заплати трябва да се изплатят, няма кой знае колко време за преговори. Аз бих поставил въпроса по друг начин. Ноябристите заплати да, но какво правим с тези от януари нататък? Ето за това трябва да продължи диалогът. И всички да проявят разум съобразно възможностите.